съм Шаро Хекс и днес благодарение на Elemental Knives ще направим анбоксинг и ревю на ето тези два ножа, като единия е карамбита, другият байонет. Тези ножове хора ги чаках от 2 месеца, чакам още доста, но за сега само тези са пристигнали. Още сега казвам, че линкове към определените ножове ще има в описанието, освен това към сайта. И така, започваме с ето този, да видим кой е той. Добре, това е карамбитът, хора. Ето го в самата кутийка. Сега ще го извадя и да ви покажа. Отдолу, както виждате, имате връзка, ако искате, ето тук може да си го вържете. Това държи здраво, така че няма да изпадне. Ето го и самият карамбит. Black Pearl. Може да го видите. Аз много обичам е така да си правя с него. Принципно. Това ми е едно от любимите неща. Опа! Това обаче реже, така че трябва да се внимава, защото се кръцнах лекичко. Та, много готин нож. Така. Ох, не мога да го целя половин час. Оставаме го за сега ето така настрани. След което ще преминем към тестовете. Сега е време да отворим и по-големият, който е MD8 Bayonet. Чакайте, че с този нож, дето аз режа, е някакъв ужасяващ. Хоп, готово. Това направо ми прилича като самия. Погледнете само размерът му. Погледнете само размера. В сравнение с кутийката. What the fuck просто. А то и отстрани ли има, бе? Опа. Чакайте, че аз ще се срежа, докато го отворя. Така. Време е. Лаза. Погледнете за какво чудо става дума. Какво е това нещо? Това, хора, е една истинска сабя. Така, майко мила, тук отдолу какво имаме? Имаме направо това как се води точно. Пак е като кълъп. Чакай сега да видя само къде се отваря. Няма значение, трябва да го скъсам. Ето така. Еба си якото. Това мога да си го сложа, къде мога да си го сложа? Аз не знам къде мога да си го сложа, но някъде се слага със сигурност. Това е с копчето така. Вижте само за какво нещо става дума. Това е, хора, си е същинска сабия, просто меч. Вижте колко е голямо, изглежда много готино. И освен това може да си го прибирате в кълъфа по всяко време. Опа, така. След което, ето с помощта на тия тука двете. Чакайте, че мен малко не ме бива в това. Ето така. И вече може да си носите вашия нож където си поискате. Също не точно където си поискате, но е доста удобно за носене. И така, сега е време да преминем и към самите тестове, хора. Така да го оставим този настрани, защото за него не ни пука. Това да го оставим ето така. Отгоре кутийката. Хайде. Първо ще започнем с пейпер теста, а именно с хартията. Вижте само как реже. Това голямото малко трудно ще го забуда, ама все пак и то реже брутално. Остри са ножовете, така че трябва да се внимава с тях. О, мале, колко е дебел и колко е яко. Много готини ножове. Заслужават си, хора, наистина цената им е малко по-скъпичка от останалите, но реално си заслужава едни от най-добрите ножове. Това тук за пръста ли? Това не го знаех, или не за пръста. Нямам никаква идея за какво е, но предполагам за пръста. Така, между другото, не изключите клипа сега, защото следва най-интересният тест, който ще направим. Никой до сега не съм виждал да прави подобен тест. Така, стойте и герите! Така, опа! Какво ще извадя сега? Какво може освен една диня? Така, ще режем с M9 Bayonet Crimson Web диня. Така, аз много не ме бива в рязането. Значи, направо е така ще забудем. Майко, как изпръска! Леле боже! Страх ме да не... И аз пука, много е дебел, хора! Направо...
я направих на нищо. Опаланга! Навсякъде напръсках, но реално вижте колко лесно се реже просто с него. Той е много остър и... Динят адски вкусен обаче. Благодаря на Балма Път, че ми я закупим. Сега мога да си похапвам на спокойствие. Чакайте, че капе. Ето така мога да си режете. И освен хора, за забава с тези ножове, както виждате, те наистина режат. И не са за играчка. Имам предвид, че опасни са за игра. Така че, ако си закупите, внимавайте какво правите, защото са много остри. И това ще бъде всичко това видео. Отново искам да благодаря на Elemental Knives, че ми предоставиха тези два невероятни ножа. Линкове към точно тях и към самия сайт ще има в описанието. Всеки, който си го закупи, хора, ако има такива, искам да ми изпрати снимка във Facebook страницата. Аз ще направя една галерия с хората, които си закупили ножовете. Искам да се снимат заедно с самите ножове, някои е така да станали. Чайте, няма пивам, че съм целия мазен. Така или както и да било, но искам и вие и ножовете да се виждат. И това ще бъде всичко за днес. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, мога да го хареса, оставете ми коментар. И да се абонирате за моят канал. Здраве си да ви всеки ден. Бори чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.